Преди четвърт финала за Купата на България срещу Славия разговаряме с помощник тренера на Берое Левон Апкарян. Господин Апкарян, как е настроението, какво е настроението в отбора? Отразява ли се смяната на собствеността по някакъв начин? Доволни ли сте от подготовката за мача към момента? Да, за тази смяна, която стана вече в Берое, е ясно за хората и ръководството, които са тук, но за нас най-вече и както винаги е било, е на първо място стояло самата работа, какво случва на терена, тренировките, отношението към клуба Берое на хората, които са тук, и сме се концентрирали точно и единствено само върху това. Има ли някакви проблеми преди двобоя, свързани с футболисти и така отдадеността им към тренировките? Точно това са неща, които треньора най-много държеше на тях. Смятаме, че той не един-два пъти го каза, че хората, които са тук в съблекалнята, са хора, нали, от наша гледна точка да го кажем, които трябва страшно много да уважаваме. Те го показват в самата работа и в мачовете, въпреки за съвсем краткото време, в което ние сме с тях заедно. Така, показаха го и в двобоя с Ботев. Ако се върнем към тази среща, имаше една ситуация с спорно положение, където системата за видеоарбитраж не се намеси. Разгледахте ли ситуацията спокойно и какво е мнението? Да, в детайли гледаме нещата, дори преди матч, по време на матч, след самия матч, но не искаме да навлизаме в детайли, които не са в нашата компетентност. Нали, малко или много по начина, по който се разви матча, има така съжаление от наша страна, че не победихме, но в същото време себераздаването, нещата, които показаха футболистите на терена, са това, което най-много нас ни радва и върху което ще продължаваме да работим. Ако преминем към двобоя с Славия, какво очаквате от един такъв двобой за купата, решаващ в един матч? Така, Берое, каква ще бъде целта на тима? Това е един матч, нали, в който самият отбор на Берое и предишните треньори, които са работили тук, са направили така, че да стигнем до този етап на турнира. Това са едни от най-хубавите матчове за хората, за публиката. Нали, ще се постараем да дадем максимума, важен матч е за нас, но нали, да се покаже всичко на терена с футболни достоинства, кой е по-добър, нека той да победи. И Петър Хупчев каза, че Берое не дели срещите, така ли ще бъде наистина? Абсолютно, да. Отбора на Славия заслужава, нали, голямо уважение, имат много добри млади футболисти български, но пак ви казвам, най-важно за нас е чрез работата си, не само на самите футболисти, на хората около самия клуб, помощен персонал, да направим така, че тази работа, да бъдем всички щастливи след самия този матч. Имате ли някакви притеснения, свързани с Добре? Не, винаги сме гледали само футбол, нямаме никакви притеснения и отиваме за победа.